На днешната дата, точно преди 23 години, Симеон Сакскобургготски обяви, че влиза в политиката. С обещания за борба с корупцията, нов морал и промяна на статуквото, той спечели парламентарните избори. Сега обаче ще чуете защо царят не е искал да оглави правителството. Срещнах се с един от най-приближените до Симеон Сакскобургготски, професор Огнян Герджиков, който беше председател на парламента по това време. Години по-късно той оглави и първото служебно правителство, назначено от Румен Радев. Може би сте забравили, но част от него бяха ярки политически лица от целия спектър на политиката. След като изгледате нашия разговор, може би ще си отговорите и на въпроса защо особеностите на българската национална политика правят възможни появата на няколко партии, които са обещавали винаги едно – борба с корупцията, скъсване с политическата партизанщина и промяна. Започва рубриката «Последна дума». В 2001 година 4-годишният мандат на правителството на Иван Костов завършва. Обединените демократични сили печелят абсолютно мнозинство след катастрофалното управление на кабинета на Жан Виденов. Наследството е кошмарно. Икономиката е фалирала, хиперинфлацията е унищожила спестяванията на милиони българи, банковата система е в колапс, а България е в международна изолация. За да бъде стабилизирана държавата и да се гарантира външно-политическата ориентация за членство в НАТО и Европейския съюз, Иван Костов предприема драстични реформи. Социалната цена обаче е огромна. Недоволството расте. 2001 година е ключова. Предстоят както парламентарни, така и президентски избори. На политическата сцена се появява нов играч – Симеон Сакскобургготски. На 6 април 2001 година той обявява решението си да основе национално движение Симеон II. Професор Огнян Герджиков, един от най-големите авторитети в юридическия факултет на Софийския университет, е един от първите, които са привлечени в формацията. Паме Панайотов дойде в къщи и каза така и така, знаеш, дойде царя, така и така, нали, движение НДСВ. Аз викам, Пламене, не искам, благодаря ти. Никога не съм бил в политиката, имам си мои занимания, правото, преподаването, науката, така че много ти благодаря. И той тогава ми каза нещо, което няма да го забравя. Не мисли само за себе си. Дошъл е превратен момент за България. Това много ми подейства. Викам, добре, дай ми възможност да помисля. Аз обикновено бързо взимам решение. Този път ми трябваха 12 дена. Консултирах си с баща си, той е много мъдър човек, и на 12-тия ден викам, Пламене, не приемам. Така че аз, както се казва, едва влязох в политиката. Готов съм да предложа схема от икономически мерки и социално-икономическо партньорство, посредством което не по-късно от 800 дни прочутото българско трудолюбие и предприемчивост ще променят живота ви. Получиха се едни свръхочаквания, които нямаше как да се реализират. Така че не всички еднакво мислят за това време, колко е било добро за България. Доколко обаче тези свръхочаквания бяха всъщност целенасочено търсени? Защото всеки си спомня част от речта, в която 800 дни се обещаваше нещо, но всеки го възприемаше кой както иска. Всъщност репликата беше прочутото българско трудолюбие да даде резултати. Но не се ли създаваха всъщност тези свръхочаквания от самото изказване? Значи наистина имаше свръхочаквания. Едва ли само изказването ги така доведе до такива свръхочаквания. Самия факт, че пристига една значима фигура, наистина значима фигура, с авторитет, световен авторитет, Симеон II, трябва да го признаем това, някак си изведнъж хората решиха, че ето това ще стане един преломен момент и действително за това време ще станем ние едва ли не като Швейцария. Няма как да 800 дни да станем като Швейцария. Така че тези свръхочаквания до някъде изиграха тази малко лоша сега.
интерес на истината в това изявление, което Симеон Сакскобургготски направи точно на 6 април 2001 година, казва, че ще работи за скъсване с политическата партизанщина и обединяване около изконните ни идеали и ценности. Добре звучи. Какво съмнение? Добре звучи. В някаква степен, но само в някаква степен беше постигнато. Не можеше да има такъв реален преход. Щях да ви кажа, уплътни ли се с съдържание? В някаква степен да. В някаква степен да. В обществения живот не може да има резки скокове. Нещата стават постепенно, с натрупване. Опитвам се да разбера дали е лесно на един човек, особено българина през 2001 година, да му покажеш нещо и да му кажеш, ето това е твоето красиво бъдеще, повярвай в него, то ще се случи. А дали ще се случи е въпрос на изчакване. Да. Добър маркетингов подход ли беше това, професор Гирджиков? Не съм специалист по маркетинг, за да кажа. Не сте, но сте специалист по търговско право. Успя ли НДСВ да продаде идеята за прекрасното бъдеще, което ни предстои? В някаква степен. 800 дни. В някаква степен. Значи не напълно. Никакво съмнение няма, че не е напълно, но в някаква степен се случиха наистина добри неща за България. Въвеждане на правила и институции, насочени към премахване на корупцията, която се е превърнала в главен враг на България. Честно казано, ако и сега хората включат телевизорите, ще го чуят същото. Защо? Даже не 23. 34 години, откакто Тодор Живков падна от власт, все си говорим за институции, които ще борят корупцията, за самата корупция, но нищо не се променя. Защо? Значи нещо се промени тогава. Значи ако видите статистиката, ще констатирате, че има известна промяна. Навсякъде по света има корупция повече или по-малко. Има страни, където тя наистина е много малко. Да кажем, скандинавските страни. Но това явление е световно явление. Въпросът е да бъде в поносими граници. Тези поносими граници ни се отдават много. Аз опитвам друго да разбера дали, говорейки за светлото бъдеще, което ще дойде след малко, че ще преборим корупцията малко след това, че ще живеем по-добре в близкото бъдеще, не е стратегия, която винаги печели. След НДСВ няколко политически проекта са идвали по същия точно начин. Със същите послания, по един и същи начин, да не говорим и за обещанието за новия морал в политиката, нещо, което беше също един от лайтмотивите на НДСВ. Така, значи политиката е така. Това не е само в България. Не е ли само така? Не, едва ли само в България е така. Доколкото имам поглед, нали, не че ми е кой знае какъв поглед, но имам известен поглед как е в някои от европейските държави, в немалко, има сходни проблеми там. Не е нещо нашински проблем. 2001 година всъщност, какво видяха хората, за да повярват до такава степен на царя, че да му дадат едва за малко абсолютно мнозинство? Всъщност НДСВ спечели абсолютно мнозинство заради отровните двойници. Точно така. Имаше няколко двойници, които откраднаха поне 5-6 гласа, ако не и повече. Процента, точно така, да. Така че можеше нещата да изглеждат по-различни. Наложи се да търсим коалиционни партньори. СДС тогава ни отказа. Беше изненадващо за мен. И тогава трябваше да се търси друг политически партньор и това беше ДПС. Всъщност тежката социална цена ли доведе в хората желание да търсят този спасител? Да. Значи това беше една особена така енигматична фигура на Симеон II. Една много голяма част от българското население, нали, едва го не го боготвореше. Аз няма да забравя, вие сте виждали фото си на неговото погребение, какво нещо изумително на неговия баща, искам да кажа. Нали? Така че уважението към царската институция съществуваше от българина и продължава да съществува в някаква степен. Но е интересно, че българина продължава да не бъде монархист, но виждаше в Симеон спасение от какво? Еми от това, което беше настоящото тогава. Значи, народът се надяваше, че ще внесе нещо друго, нещо европейско. И той действително внесе европейски дух.
нали, съвсем различно беше и в самия парламент. Тона беше много по-културен, нямаше такива противоборства, които превишаваха нормалното отношение, поведението на депутатите. Имаше едно миротворяване, имаше една по-голяма култура. Наклех се. Два месеца след историческата реч на Симеон Сакскобургготски, НДСВ печели безапелационно парламентарните избори. На вота обаче се явяват и няколко политически клонинги, чиято цел е да отклонят гласове. Коалиция Симеон II успява да привлече над 3,4%, а Национално обединение за цар Симеон II 1,7%. НДСВ си осигурява 120 депутатски мандата, само един по-малко от необходимите за абсолютно мнозинство. Затова е необходим коалиционен партньор. Симеон Сакскобургготски го намира в ДПС. Имаше ли някакво вътрешно усещане, че това е точният партньор или че ще направите грешка? Кое надделя и защо избрахте именно Движението за права и свободи? Това беше първият случай, в който ДПС влезе ясно, официално в властта, независимо, че преди имаше мандат, бяха мандатоносители. Но за първи път в правителството влязоха министри с турскоязични имена. Аз споменах преди малко, че първото ни желание беше да се обърне към СДС и го направихме. Но СДС ни отказа. Аз бях изненадан, че СДС ни отказа. И тогава вече ние трябваше да търсим втори вариант и го потърсихме и го намерихме в Движението за права и свободи. Имаше ли вътрешно двоумене дали ДПС е точният партньор? Нямам спомен от това нещо. Не мога да кажа. Не съм категоричен. Беше направило впечатление, че в Министерски съвет всъщност намериха място и още двама души, които бяха свързвани с БСП. Костадин Паскалев, да, точно така. Димитър Калчев, да. които обаче участваха в лично качество, не в партиен мандат. Това е един маниер на Симеон II, който да търси широка палитра. Това е в неговото разбиране и аз го споделям. Значи, ето, независимо, че БСП, нали, не е в коалицията, нали, не изповяда тези ценности, той търси фигури, отделни, качествени фигури, които могат да бъдат полезни. И по този начин подава ръка индиректно и на БСП. На БСП или на избирателите на БСП? Добре, нека, ако харесва така, нека да бъде на избирателите. Обаче сте чували със сигурност онази реплика, че когато всички са в управлението, накрая народа остава в опозиция. Къде е границата? Така беше по времето на социализма. Къде е границата? Трудно ми е да кажа къде е границата. По време на социализма имаше само една партия. Аз говоря, когато има плуралистична демокрация, да. Ако вкараш всички в управлението, означава, че... Това просто не е възможно. Това е някаква така фантазия. Не може да всички да бъдат в управлението. Това изобщо демократичният свят не познава такова нещо. А спомняте ли се с какви мотиви Иван Костов, който беше тогава лидер на СДС, отказа? Нямам спомен точно той защо отказа. Аз спомня, че проведох един разговор с Надежда Михайлова по въпроса. Тя така с известно неудобство така отклони нещата. Вика, не, в момента така, нали, имаме така притесненията, не бива. Така нещо уклончиво помня, че реагира. Загубата ли тежеше повече според вас или нежеланието да се коалират с формация, която иска да отвори ветрилото към всички, т.е. някаква, да кажем, политическа всеядност без идеология? Може би загубата, защото те не я очакваха като чели. Значи, аз помня, че имало един разговор, аз съм присъствал на Иван Костов с царя, в която Костов е казал, нека ние имаме възможност още един мандат да управляваме. И така де, царя не удовлетворил това желание. Но интересен факт е как той стана премиер. Сега ще ви кажа нещо, което никога не съм го казвал и не се знае изобщо. След като спечелихме изборите, Симеон ни повика няколко души във Варана. Там бяха Стоян Ганев, светъл му памет, моя милост, Николай Василев, разбира се, царя и още
В момента ми се губи един или двама, но не мога да възстановя в съзнанието си, кой бяхме. Може би е бил и Милен Велчев. Не мога просто да си спомня. Просто не мога да си спомня. Но така или иначе, тогава той каза, нека да не сме в двореца, да излезем навън в градината. От страх да не бъде подслушван. Излязохме на поляната, отдалечени на 100 метра и повече от врана, от двореца. Седнахме и вика, и той казва, обръща към нас и казва, въпросът е кой да бъде премиер. И Стоян Ганев му казва, Ваше Величество, най-отива вие да бъдете премиер, разбира се. И тогава царя каза, аз не ставам. Обърна се към мен и каза, Герджиков, защо вие не станете? И аз му казах, аз още по-не ставам, Ваше Величество. Така че той първоначално изобщо нямаше такава нагласа да поеми премиерския пост. А защо не става? Той го каза. Обясни ли го? Не, не го обясни, само това каза. Значи той не се е чувствал подготвен за тази изпълнителна власт. Все пак той се беше откъснал от България, макар че следява през цялото време, нали, не е съвсем откъснат, но все пак не е живял в България толкова много години. А това има значение. И трябваше в движение, както се казва, да се напасне към ситуацията. Вие ли го принудихте в крайна сметка тези хора в градината в Вран? Не, само така завърши разговор, но той в последствие очевидно е, че видял, че това е начинът, по който трябва да се постъпи. Няма кой друг да бъде. За 4 години България постига най-големия си външно-политически успех и е приета за член на НАТО. Но упражняването на властта води до постепенното помръкване на ореола на НДСВ. 800 дни преминават. Обещанието за слагане на край на политическата партизанщина не е изпълнено. Вътрешните скандали и разцеплението не подминават и НДСВ. През 2005 година се провеждат новите парламентарни избори. Колко беше важно и колко е важно в рамките на една предизборна кампания, когато кажеш, че няма да се коалираш с някого, след изборите да изпълниш това свое обещание? Знаете, защо сега, ви питам? В момента ситуацията е точно такава. Ами, това са непримерни... И 2005-та беше такава. Да. И тогава имаше такива неща. Значи винаги може да има такива. Значи политиката е сложно нещо. Политиката и нещата могат да се обръщат много пъти с главата надолу. Така че човек трябва да се нагоди към промяната и да действа по възможност адекватно. Тогава, 2005 година, НДСВ обеща и гарантира, че няма да се коалира с Българската социалистическа партия, защото декларира своята принадлежност към, ако не толкова десния спектър, то към либералния сектор. Център, който не би се включил в коалиция с БСП. След това влязохте в тройната коалиция. Това ли беше непростимото решение, което ви изхвърли след това в политиката 4 години по-късно? Не. Това, ако изиграва някаква роля, тя е минимална роля. Защо излязохме от политиката? Затова, че ние нямахме никакъв опит в изграждането на структурите на партията. Ние нямахме нищо общо. Нямахме си Цветан Цветанов, който го направи за ГЕРБ. Ние бяхме хора, които нямахме такъв партиен опит и не изградихме структури. Почти не изградихме никъде структури. Не можахме да сега е модерен един израз. Облачна партия. Да. Спомням си преди 20 и няколко години, тогава бяхте определени като електорална партия, т.е. Партия, която получава подкрепата си стихийно, без организация по места. Да. Така беше и така се остана. Ние не можахме да изградим наши структури по места и това така ни изхвърли зад борда. Така. 2009 година. През 2009 година, след два мандата във властта, НДСВ не успява да прескочи 4%-ната бариера. Изборите се печелят безапелационно от ГЕРБ. Партията на Бойко Борисов печели с обещанието да сложи край на корупцията и да осигури европейски доходи. ГЕРБ е на ръба на абсолютното мнозинство. Печели 117 мандата.
Това е и последният случай, в който една партия получава толкова високо доверие. Откривате ли някакви прилики между начина, по който се създаде Национално движение Симеон II, с желанието за промяна? Защото това желание за промяна, като че ли, пак да кажа, то е някакво циклично проявяващо се през 4 до 8 години горе-долу. Така. И най-странното е, че винаги промяната е свързана с промяна на тези, които са обещавали промяната преди това. И така няколко пъти назад във времето. Така, хубаво. Добро наблюдение имате върху нещата. Това изглежда в политиката. Е типично за политиката. И как се продължава промяната в България 23 години след онази реч на царя на Моравата? И за съжаление, аз даже ще кажа един факт. Така, ще го спомена. Така, първите дни, когато дойдоха те на власт, аз с много надежда ги посрещнах. Нали, високо образовани млади хора, викам, ето сега ще тръгне България добре. Някъде на 15-20 ден Асен Василев каза чисто юридически една глупост. И аз имах телефона на Кирил Петков, на Асен Василев го нямах и му пуснах SMS. Викам, на вас не ви отива да говорите, да казвате такова нещо. Ма за какво ставаше въпрос? Еми ще ви кажа. Значи Асен Василев вика продажба, вика на дълг. Продажба на дълг е нонсенс. Значи аз ви дължа нещо, аз съм длъжник, и моето задължение аз да го продам, т.е. някой да ми даде пари, за да купи моя дълг. Това е значи продажба на дълг. Нонсенс. Абсолютна безмислица. То си върви така по инерция. Това е пълна глупост юридическа. Викам, на вас не ви отива да говорите такива глупости. Ама защото вика то превод от английски. И това като ми го такова, аз викам ясно. Значи аз до тук беше. Това ли ви разочарова? Да. Да. Дълбоко ме разочарова. Мисля, че лесно се разочаровате. Не чак толкова лесно, но понеже съм, може би, перфекционист и не мога да допусна в областта на правото някой да ми говори големи глупости и после да кажа, че това било превод от английски. Това е. От края на месец януари 2017 професор Огнян Герджиков става първият назначен от президента Румен Радев служебен министър-председател. Вицепремиери стават Илко Семерджиев, Стефан Янев и Малина Крумова. Сред служебните министри личат и имената на Деница Златева от БСП и Кирил Ананиев от ГЕРБ. А министър на образованието става Николай Денков, който до 2016 година е заместник министър във втория кабинет на Бойко Борисов. Вие дойдохте като служебен премиер в момент, в който пак имаше смяна на настроенията политическите. Доколко е важно в служебните правителства да има представителство на основните формации, които са на терен? Значи, това е правомощие на президента, който определя състава на Министерския съвет. Помня си, че той ме повика тогава, за да си каже мнението. Той ми даде списък. Нали? Той ли ви даде списъка с министрите? Да, той ми даде. Вика, тези смятам, нали? Така, не категорично императивно, нали, да си каже мнението. Аз... Имахте ли против някого? Сега, беше интересно, че аз му викам... Аз му казах, аз имам едно предложение, което може би ще ви хареса, нали, за министър на вътрешните работи. И казах, това е Тони Желещев, който беше заместник министър на вътрешните работи по времето на Георги Петканов. Много качествен юрист, много качествен човек. Казах му ги тези неща и той каза, да, това се заслужава. Аз съм склонен, даже бих могъл евентуално той да стане и вице-премиер. Той ще съгласи на мое предложение. А защо не сте слуша след това? Защото така, министър на вътрешните работи... Секунда. Отивам на следващия ден, нали, същия ден. Нали, викам Тони Желещев, викам така и така, нали, вице-премиер може да бъдеш министър на вътрешните работи. Той ми каза, дай ми един ден да си помисля. На следващия ден ми каза, не искам. Той, самия Желещев, отказа. Така че Радев беше склонен, не само склонен, направо беше приел, нали, едно мое предложение. Но то не се реализира. А защо се отказва? Спомняте ли си? Не, той само ми каза, не искам. Изглежда да се оплаши, че нали, напрежение... Знаете ли, наистина ми прави впечатление как някой да стане някакъв фактор в служебни правителства, независимо от времето и мандатите, и някак си започват да валят откази.
как да си го обясним, вие сте били крайна сметка част от голямата игра. Да, влязох. Защо и как? Втори въпрос. Но значи това е голяма отговорност. Това е напрежение, това е ангажимент. Хората си дават сметка, че има риск дали ще се справи с задачата. Това не е толкова проста работа. Така ключовият пост на министър на вътрешните работи се заема от секретаря на президента Пламен Узунов. Много възлова фигура министър на вътрешните работи, особено в период на избори, така че той е много възлова фигура. Сега, като гледате развитието на политиката, липсва ли ви оперативната политика? Не. Аз имам други занимания, право. Бихте ли се върнали в... Нямам намерение. А кое всъщност ви отказва вече да мислите дори идеята да бъдете в оперативната политика? Да, си ви се. Какво се промени днес политиката с това, което беше през 2001 и последния път, когато вие бяхте служебен министър-председател? Сега, дали се е променило или не, аз вече направих каквото можах, вече и каквото почвих, както са казвали римляните, фациант мелиора потентис, които могат повече, нека го направят. Нали, бях достатъчно, вече са ми на години, ако че не ми личи. Така че има хора по-млади, нали, интелигентни, образовани, които могат да поемат тази щафета. Ще продължим ли да търсим спасителя или политиката ще ни дава вече възможности да осъзнаваме, че нещата са такива каквито са и трябва сами да вземаме решенията за това кой да управлява и ако не управлява добре, да. Това е пътя. Да го сменяме. Значи спасители вече няма откъде да се намерят. Това е минал етап. Мислите ли? Така си мисля. Някой не загрява ли на тъча според вас? Не съм забелязал. Ако има... Сериозно? Не го виждам. А. Да. Колко обаче е опасно в момента загряващите да обърнат и да се опитат да обърнат историята на обратно, колелото на историята да се върне малко на обратно. А всичко това, за което вие казвахте, когато се беше създало НДСВ, 2004-та тази година се навършва 20 години от приемането на България в НАТО. Вече има закон за излизане, предложение за закон за излизане от НАТО. Да, да. Някои поставят под съмнение членството ни в Европейския съюз. Да. В много други държави в Европа има подобни... Така наречения, да. Отново някакъв играч, който не. Да се намеси и не. Да... Значи не смятам, че този играч ще постигне това, което декларира. Защо? Защото това е пътя предопределен за България и това е истинския път. Верно, че Европейския съюз е в криза. Съзнавам, но аз съм убеден европеец. Бъдещето на Европа е в Европейския съюз. Защо? Защото Съединените щати, Китай, вече Индия, са много мощни. Мощни икономики, мощни във всяко отношение. Европа, всяка отделна страна по-отделно, не може да се противопостави на тези колоси. Европа може да бъде силна, обединена Европа. Така че Европейския съюз е истината. Тя е в криза, известна Европейския съюз, вярно е, но тази криза ще се преодолее. Бъдещето на Европа е Европейския съюз. Въпросът сега е как ние виждаме бъдещето си. Готови ли сме да защитаваме избора, който сме направили тогава, когато поехме по пътя към Европа? И дали вярваме, че съединението прави силата, продължава да бъде заветът, който трябва да ни води? Или предпочитаме да се въртим в кръг?